борбата с трафика на антики, с кражбите, с всички престъпления спрямо историята е наше свещено задължение. Защото това не е просто битка за самите нас, а е битка и за бъдещето. Днес ние изпълнихме частица от този дълг, а в следващите месеци убеден съм, ще има още успехи по тази толкова важна тема – съхраняването на нашето общо културно наследство. От името на министъра на културата и целия ни екип искам да изкажа нашата огромна благодарност към всички, които работиха по осъществяването на тази акция и особено, разбира се, към госпожа Джамила Фалак Шабра, която е днес дистанционно с нас, която със своя проницателен взор ни помогна да поправим една несправедливост. Днес е знаков ден за нашия град и за целия Лудогорски край. Един древен артефакт се завърна в Разградския музей благодарение на усилията и труда на толкова много хора. Завърна се поредната частица от дългата памет на нашите древни земи. Скъпа госпожо Фелак, Вие направихте неоценима услуга на Разград и на музея. Използвам случая, за да ви поканя да бъдете наш специален гост. Времето вие ще определите. От мое име и от името на разградските специалисти в музея най-сърдечно ви връчваме благодарствен адрес и плакет на музея за ползотворните усилия, които сте положили в опазването на световното културно наследство и в частност наследството на Лудогорския край. Благодаря ви още веднъж.